новата версия 14.0. Тя е бета още. Ето. Ето. 14.0. Ето 14.0 бетата. Нов тип. Ако някой не ме знае, аз съм стария канал. Разруши ми всичко. Добре, ще се върна като правя. Докато изрейте отново. Ето. Казанчева. Каур дроп. Не мога това да го кажа. Това как... Диспенсер, дроперът. Хоспер. Това как беше... Чакайте, сега ще видя. Не съм гледал никакви видеа на тази. Репитър. Не мога това да го произнеса. Вече количките могат да се таковат. С TNT могат да слагате. Дропър можете да крафтвате. И чест може да поставяте вече. И тук може така да поставите. Каквото искате, това е. Да, и тук мога да поставя и чест. Да. Как се води? Item Frames. Има и ново яйце вещицата. Ще ви покажа как се крафтва само. И сега. Така се крафтват. Гледайте. Така и така. Вече можем да си отваряме таковата инвентара. И да си на креатив. И можем да дройпваме айтемите. Ето. И ето. Не знам защо гръмнал да е това. Това го за... Супер, нали? И можем вече и да крайфваме. Това си ги взех. Добре, следващите. Това беше баба. Да, и ще ви го покажа как изглежда яйцето. Ето така. Ако съм на Survival, това са новостите. Ето. Вещиците
това може вече поставям честове. TNT можем в Minecraft. Поставяме и... Чакайте. Това бях аз. И можем и брони поставяме си бе. Това бях аз. И чоу. Едната беше. И май ще почне да оцелявам. Чао. И бай. До скоро. Има и бъгове тази версия. И лагове. И чао.